Здравейте, драги приятели, скъпи предприемачи и последователи на Flashgate. Да, сега е уикенда, малко сме на почивка на село. И докато се изкарвах нещата от раницата, лаптопа и тем подобни, в джоба за лаптопа намерих това списание. Списание менеджер. Не си купувам списание, по принцип купих го точно преди един полет и си казах... Знам ли, може пък да прочета нещо. Естествено, лично прочетах по време на полета. Имах много интересен разговор с човека, който седеше до мен. Но, сега го прегледах и тъй като си почивам, си викам и ще прочета нещо. И попаднах на една интересна... Има много интересни статии. Да, може би в бъдеще ми се иска да коментирам други такива. Но от социална гледна точка намерих една интересна статия, която исках да коментираме. Тъй като че ли в самата статия, в самия текст, не изразяват много лично мнение, по-скоро дават информация. Така че, първо ще ви задам малко контекст и ще ви прочета, това са 6 реда, така че няма да е дълго. Младите българи живеят при родителите си. Това важи за почти половината ни сънародници между 18 и 34 години. Това е малко широк диапазон, но добре, важна е идеята. Показва проучване на Евростат. По този показател сме след първите 5 страни в Европейския съюз. Най-рано напускат дома си младите хора Швеция на 18 години и половина, забележете, Дания на 21 години и Финландия на 22 години. В противоположния край на скалата са Хърватия и Словакия, където разделата с родителите става на средна възраст, съответно 32 и 31 години. Данните са за 2018. Защо това ми се стори интересно? Въпреки че данните не са много точни, диапазон от 18 до 34 годишна възраст е изключително широк, но въпросът е принципен. Ако се замислите, в този канал, в тези видеа говорим за предприемачество, иновативност и всичко това изисква смелост, изисква така нареченото качество у хората problem solving, или иначе казано способността на човек да разрешава проблеми, да се изправя срещу тях и да успява да намира изход. И аз мисля, че тази концепция е пряко свързана с това как преминават младените на един човек. Конкретно в случая, в който един човек живее с родителите си, примерно до 30 годишна възраст, което на мен се струва доста страшно, но за много хора това е нормалното. И какви са последиците от нещо подобно, говоряки за предприемачество? Ами аз мисля, че нещо подобно всъщност би било огромна спирачка. Защо? Защото младите хора, които живеят по този начин до 30 и над 30 годишна възраст с родителите си, на практика са свикнали някой постоянно да се грижи за тях, до тях да достигат възможно най-малко житейски проблеми, с изключение на тези, които са личните, връзки, работа и т.п. Но проблемите в семейството, проблемите в обществото минават през филтъра на семейството, който ги защитава до известна степен. Всеки родител първосигнално му се иска да защити децата си от т.п. неща, да ги държи наблизо, някакси да ги защитава, да бъдат на сигурно място. Но ако се замислите, това е пряко свързано и пряко спира развитието на човека в отношение на това как той се изправя срещу проблемите, методите, които използва, за да разреши всеки един проблем, било то в работа, в вече бизнес или дори в личния живот. В интерес на истината, всички приятели предприемачи, с които комуникирам редовно, всички те са напуснали дома си и семейството си на доста ранна възраст. Това ги е накарало да се изправят срещу проблеми, срещу които може би не е било време да се изправят, но тъй като това се е случило, те са се научили да имат малко повече смелост. И малките проблеми, малките страшни неща, вече за тях са още по-малки, още по-нещожни, което им позволява в една ситуация, в която си кажат, имам една страхотна идея. Дали да я реализирам? В една такава ситуация, първо, те са по-способни да предвидят евентуалните пречки, проблеми и спънки, които могат да се появят. От друга гледна точка, по-лесно, биха започнали, но когато започнат, по-лесно пак ще намерят начин. Просто ще намерят начин за всяко едно нещо. И тогава вече виждате след време какво се случва. След време говориш с хората, има една група от хора, които казват, това е много добра идея, но никога няма да се случи. Примерно няма да се случи в България или няма да се случи, защото ти така или аз така. Това е едната група хора, другата група хора са... Звучи като добра идея, направи я, мога ли да ти помогна с нещо. Нали, това са двете крайности. Едните ги наричаме предприемачи, дори да нямат собствен бизнес, имат това предприемаческо мислене. Това предприемаческо мислене се развива с живота, с житейския опит, който
Колкото по-рано го започнем, толкова по-вероятно е да даде плод по-раничко пак. Рано пиле, рано пее, е казал народа. Та дори ако изкараме тази тема конкретно от семейството, от семейната среда и родителите, замислиш ли се кои неща, кои части от живота ти, кои принципи в живота ти или навици ти създават една среда на сигурност и филтър, така че по-малко проблеми да достигат до теб? Замисли се върху това, замисли се дали е практично и се замисли как това ти влияе. Дали способността ти да разрешаваш проблеми закърнява или се подсилва? Хората, около които виждам постоянно растеж, прогрес и развитие, казах три различни думи, които означават едно и също, но покрай тези хора аз постоянно виждам нови неща, нови трудности, като че ли се чудят в какви проблеми да се забъркат. По позитивен начин, не като криминални проблеми или нещо подобно, а по-скоро трудности. Търсят в какви трудности да се забъркат, за да ги разрешат, защото някак са развили адиктивност, привързаност към това разрешаване на проблеми. Но в крайна сметка, ако се замислите, на базата на какво печелим пари? Някои хора казват на базата на това колко часа работиш. Това е много относително. Защо, примерно, един сервитьор, и без по никакъв начин да подценявам работата на обслужващия персонал, защо един сервитьор взима хикс, а един доктор взима 10 пъти хикс или 20 пъти хикс? Много е просто, защото размера на проблема, който разрешава, е много по-голям. Същото е с бизнеса. Когато бизнесът ти предлага продукт или услуга, която разрешава много по-големи проблеми, е много по-вероятно да се продава много повече, съответно да спечелиш много повече пари. Та някак си в сърцевината на предприемачеството и на бизнеса, там някъде стои така наречения problem solving, способността ни да разрешаваме проблеми. На практика, ако се замислиш, кой бизнес не е problem solving, кой бизнес не разрешава някакъв проблем или не улеснява човешкия живот по някакъв начин. Работата на всеки бизнес е това. Да предостави нещо ново, нещо по-добро от конкуренцията си, за да може да изпъкне. Но всеки бизнес прави това. Съответно, ако ти се занимаваш с бизнес или искаш да го направиш, е много важно да се замислиш дали се изправиш по правилния начин срещу проблемите, дали имаш методи за борба срещу тези трудни моменти, или обичаш просто да бъдеш обвит от сигурност, една обвивка на комфорт и спокойствие, от които може би предпочиташ да не излизаш. Няма нищо лошо в това, просто може би е хубаво да се стоиш на мястото и да не предприемаш неща, които могат да те излагат на този вид проблеми, ако не си готов да се справиш с тях. И пак казвам, няма нищо лошо от това. Но, тъй като повечето хора, които гледат тези видеа, вероятно имат някакъв вид предприемчиво мислене, може би е хубаво да се обърнат внимание и да се замислят дали бягат от отговорност, бягат от проблеми или точно обратното, изправят се срещу тези проблеми и търсят начин да ги разрешат. Е, може би не ви казах нищо гениално в това видео, обаче мисля, че е също така една важна тема, върху която да се замислим. Така че защо не ми напишете отдолу в коментарите какво мислите вие? Има ли нещо, което ви е направило впечатление? Така, докато сте гледали видеото, нещо да сте се замислили, някакъв личен пример, някакъв съвет към хората, които примерно са решили да бъдат предприемачи, но са в тази обвивка и ги е страх да излязат и да се сблъскат с проблемите, някакъв съвет, някаква идея, чувствате свободно да ги напишете отдолу. Аз обожавам да чета коментари и да отговарям, когато е уместно, когато имам какво да кажа. Така че до следващото видео и там ще се говорим за други неща.